Какво става, геймери, геймърки там, каквито сте? Ние, Евгений и Иван, ще правим нов профил. Ще си направим профил в YouTube. И ще качваме ще качваме на Slender за сега и после на Minecraft. Не, на Minecraft е вероятно не. Ще На видим. Horror Games, Вани ще следваш така. Ще имаш предвид. Обаче... Вау, автобусче! Автобусче! Прилича на джип. То не е джип! Коза. Обеля се, човек. Прави се, да. Следъра, ще спукам гумата, бе. Това не е Slender. Какво е това? Камъни. Виждат тебе. Дърво. Изчеста от... In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps the night. Омага, стана Какво, тъмно. облаци ли има? Не, твърде тъмно стана. Ще сега ще тъмно. Стига, бе! Едва 2 минути са минали, ще стане тъмно. Ай, чао, бе. Какво това е? Бас филната игра. Не мога толкова бързо се стъмне. Я се върни нагоре да видим дали ще се стъмни. Тук има някакъв лист. Това е Slender, да знаете. Това ли? Да... Вземи го. Have you seen this child? Charlie Missing Matters. Charlie Matters. If you have this child, Please please contact. contact. Дара, баче, дара, така сега продължаваме към къща, която е Таран, не таран, много таран, страховита. таран. О, ето е колата, айде се Хало, кар. Да, защо Slender ми гледа? Не покат Slender. Вратата бе отворена. Сега е затворена. Може да я отвориме вече. Това е странно. Нали знае, че няма никой в къщата? Ама ге, това беше странно. Това не бях аз. Хейт, баба. Thank you, баба. Телефон! Ще се обадя на майка ми. Това не ми харесва. Отвори се. Само да се Тук има затвори. фенер. Има фенер. За тебе. Не трябва. Ще Ще играя шах. Не дейте, играйте шах с Тос, който там бъде. Той няма никой там. О, много сме добри. This sound familiar. Памела, бе, знаме, Да вземем това. We get the flashlight. We get the flashlight. И играта се бъгва. Още един телефон. Не, защо са мъртви линиите? Навънка вали. Или така си мисля. Нали знаеш, че сега трябва да излезнем, или не помня първата част. Няма да трябва да включим радиото. Майната му. Майната му. О, тази част е една от най-скучните части в света. И за жалост, ако сте разбрали, сме включили звука на Макс, само заради вас. Чувате? Не ми харесва. Да. Майната му. Да, добре хора, мислиме да се върнем след като успеем да намериме какво трябва да се прави. Айде да ви